Знам ти, за компенсация. Ти избираш кога и какво да правиме. Аз, между другото, сега ще имам сутрин смени, така че вечерите би трябвало сме свободен. Добре, батка. На твое разположение съм. Добре, Ники. Айде. Смързан? Горкият човек е изпържен и от мен и от Мими, сега ще е напълно сам. Той затова ми вика, не е късно още да дойдеш, бе. Къде ли ти, бе? Ще кажа, докато се осъзнае. Аз останал предлагам вечера да играеш, като се гледам филм. Ми може след 1 часа да играм през нощта, на нас не ни пречи. Ние може да функционираме след 12. Добре. А те ни чакат! Be careful! Събрай ги! С едно обилици! Но ти ги източи, да ако не ги беш източил. Аз не разбрах кой какво уби. Ще източил. Добре, това беше супер забавно. Сега може да сме сериозни. О, това толкова добре ми... Това направо ми възвърне, ей! Ха-ха-ха! 2-3 дена почивка! Ебаля! Това топче, видя ли го, бе? Ява. Якото е, че не разбираш когато бие демидж. Абсолютна величина, братко мой! Стойте тук сега! Изчакайте, Ханс! Те са пак там. Явно обичат тази зона за гробище. Стой така, гледай са. Чакай. Идват. Ей, хвърли ме то. И мене. А, това е добре. Няма се сам. А, там съм. Не си? Дарт, мое ститка! Ах, ти го убито. Найс! Рил 2-2 е предложението ми. Виждеш ли, втори човек играе в някакъв... ...с Гривис. Те бъдете си. Можеш убив Дарт Мол Игон. Да. Споко, сега ще го накажем. И след малко ще хилнем. Ох, майка му, Стефи, колко ми разсегаш наистина. Не знам, ама. Браво. Това ще му разкажем за това. Your master really should have taught you not to be so impulsive. Touché. Concentrate. Let's make it to the top. Oh.
bro. Аз съм тъл. Няма да го спаси. Айде, че то кръвта, която ти дам, те излекува. Той ме бута с какво на него напрежение. Спокойно. Аз го нарязах доста. Няма шанс. Ние много уточим. Видно ли да? Той не се предава. Let's get a move on. As a team, we must bring the force back to us. Not easy, like this. Oops, not a pitcher. You know, for someone who bragged on killing Jedi, you're not there. Our lightsabers would disagree. Ние го убиха, бе! Браво! Не вярвах, че успеем. Пести си блъскането за тук. Е са! Сними. Това ми пише. Кво? Can we do? Едно след мак. Аха. Това първият дете е най-добре. Еми сега ще сме вътре. Може да се пробва. Нямат го Палпатина. Заради който излязахме. Макар че едно в едно ще ни бият. Ние сме по-силни, като си помагаме. So let's not change that. A very wise Jedi once said, nothing happens by accident. I know. You know what to do. Stay alert. Fuck you, Grievous. You really didn't think this through. Helpless. I will. Добре му се избутахте и издърпахте. Гривес доста го стопих, да ти кажа. Sure.
quit yet? Vorne einer plump. Bro. Так, ему бьешь, просто их бьешь, что он пишет, да, можно. Я же упитан. Even for a cyborg, you're not all there, are you? Слабите места. Трябва убиеш. A little slow today, General. You need to plug in and recharge. Эх. Stay down. You must let me try to impress you then. Someone forget to change your battery. Don't get up on my account. Браво. Браво. Можем пиш. Допише. Допише. Що той принципно финти пишеше? Сега как ще... Леле, после как ще му напиша... Ще напиша... Yes we, ki... yes, we do, but you are weak. Та ли? Да. А, Фин пише едно пред едно. Аз ще отида. Пусти го. Добре. А, сигурен си? Аз стане после сам той ще не го стреп. Ако стане назор, ще ти кажа да се включиш. Няма да позволя да... Аз вече съм узел една част от кръвта, която май не се връща. Да. Няма стамина. Само се връща много бързо.
Getting old, General, are we? He's getting slow. I've seen the things you are mine, General. Бяги! О, какъв е по-дъл! Подлец мръсен! Аз не знаех, че чак там. Не те уби, нали? Не. Ооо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 ореме, защото не успя да ме бие. Coward! Какво коварство? Аз не знаех, че така ще опита. Въобще не го подозирах. Аз за това си пуснах абилити, тук стана една минута да... Не ми мина номера. Бутно с мен е това, ще се нападне. Да. Ако бяха джентълмени, няма се да... Ей, сега ще види това. Ей, сега. Ще му дам шанс да се бие. Ева ла смажда? Game changer се казва на това. Добре. Сега 7.5, нали? Добре. Мерси. След час. 8.30. I bet that makes my old man angry.
get serious. Не на стях да сядем, да ти показвам. Чакай се ли случва, че са се досъх махамантията. Махамантията. Аз мисля, че се избрали, дай. Не. Защото Анакин го няма и няма да можем да дърпа. Той си там гори тук само хълба. Браво, смажда. Гарет. Аз ще взема доктор Хонт. Ще взема линия. Jedi scum. Let's light this room up a little. Значи така ще направим, ще проблема. Живо право на зима. You'll never get there. Ще имат Рей и Чубака, сигурно. Колко ме яд този път, като убих Чубака и не успяхме да убием Рей. Добър, това би трябвало да го направим. Само да не бързаме да правим излишни неща. Чирам Йода, ако има шанс на тък. Фокусиран. Беш ли замръзен този келеш? Не. Come out!
That armor. That mask. Helpless. You cannot harm me. Surrender to me. I will not. Съдници. Що не останаха, бе? О, то ми пише някакви гейски неща. Защото го питах кои сто плеери, той вика who lost two times in a row. Човек, виж Боба Фет на колко е. Майки. Браво, бе. Нито на не те оцели. А, за това скачвам като ми пускате и скачвам на ръкоите. Тунела, да. Браво. Браво, бе, страшно си. Ех, що по-билан взех. Боже, бро, ти ги смаза. Не спасяема игра. Айде, бе. Only the weak embrace the dark side. Better speed this up. Смаш да ти абсолютно сам победи Дарт Вейдър. Няма представя как го направи. Граната стрелба. Евала. Тук чаках да ти влезе и да го слива гръба. Евала. Много бързо. Само да не прави грешката да го взима. Това ще е фазно, но... Аз ще дърпам. Ще се приближи да мога да се скрия. Не, виждам плазмата къде. Аха. Аз ще поема фазмата. Тя па не стреля в мене. Oh,
Hvala što ste uvijek prvi. Ne bih. A što ti pitnik će Darth Vader što ubio? A, ja sam ubio. I traša se. Njemak stamina smaža? Izdrpaj joj od priključa. Mislim da ti ga skočio. Zdravo. Ще оставаме след тази майка, ще спаме на много време. Те фосо ми трискаваха, ще сега. Аз ще изравним идиот. Pleasure.